Дами и господа, този поздрав е специално за Нерджан Патрона, за неговата любима жена Назар, за неговите прекрасни деца Нарин и Нехир и най-вече за Лиляк, най-добрия, най-мощния в България и цяла Европа, Ромале! Нерджан Патрона, поздрав керава, за Назар, за Нарин и за Нехир перава. Бари фамилија, с бару срце живее, каквото и да стане, заедно напред върве. БМВ-то му е 60-ката, по пътищата леко лети, където мине Нерджан Патрона, всички го знаят и уважават. Вали гърми за Нерджан Патрона, пак му върви с бари фамилия. Назар до него, Нарин и Нехир, щастие и береке да има в дома. Където мине Лиляк, всички стават на крака. Вали гърми за Нерджан Патрона, пак му върви с бари фамилия. А за Лиляка пак да се чуе, най-мощния в Европа, легендата живее. Нерджан Патрона, Назар, Нарин, Нехир. БМВ-то е 60-ката, Лиляк, най-добрия, най-мощния. Ромале!